Здравей, Мило. Здравей. Ами, какво стана с интернета ми? Забравих да го платя. Как забравих? Ами така забравих. Ама аз без интернет не мога. Добре, утре ще го платя. Ти стои Аз интернет. искам сега да ми го платиш. Не мога без интернет. Защо не можеш? Защото Само не за мога. интернета мислиш. Едно ден не мога да направя. Цял ден гладен стоя. Да бе, гладен. Ти пък цял ден не се прибираш. Ами да, пак няма да се прибера. Утре ще ти го платя. Искам сега, веднага. Няма да го платя сега. Хрумна ми нещо. Здравейте. Добър вечер. Дайте ми един лотариен билет. Заповядай. И късмет. Благодаря. О! Май ще спечеля. Пак нищо е. Ало, Мило? Може ли да се прибера? Извинявай за днес.